лошото беше за тази садистка манипулация. Бе узнала Лили какво скършено настроение тя излиза. В горещите схватки съдиите се бяха изпустили и повече не са продавали. Ти ли да станете първа? Естествено, както е нищо. Естествено, но за тази година се готвим. Единственото, което си направи, просто да си изиграя съчетанието, мисля да ги изиграя, но това най-хубаво както мога. Защото днешка сетки никога така не си изиграла с пълните си възможности, никога не си се показвал до края. Това да ги покажа, за да мога спокойно да се отказва. Само това се мога викам, дори аз да ни изкарам едно от другите, да изкарам. Лили игра без настроение и вече нямаше нужда съдиите да проявяват несправедливост. Четвърто място за Лили с Магобоя. Четвърто решиха съдийките, но както искате според мен и Лили спечели това състезание.